този проект тук на книга, който дали работи един колектив, много от хората и тази зала по един друг начин участват в него. Дали идеята тръгна преди сигурно 5-6 години. От начало работното заглавие беше Жива книга. Като може би основно вдъхновение и една мисъл, където намерихме, че Сократ още преди близо 2000-летия бил недоволен нещо, изтъкнал някакви, да го наречем, недостатъци на книгата, като това, че тя, айде да кажем, той вижда някакъв вид замръзнало знание. При момент на снимка на вашето знание го слагате вътре върху някаква хартия да го видите и оттам нататък то не може по никакъв начин, примерно, да се защити, ако някой се опита да му зададе въпрос или нещо го критикува и така нататък. Самия Сократ е бил привърженик на живото слово. И доколкото знам, той нищо не е написал, дори и това той го е написал. Това са го преразказали негови ученици, Платон, и мисля, че той го е записал. Така, сега, като погледнем около и до скоро, тези неща бяха вярни за една важни, т.е. така да се каже, актуални за книгата. Виждам обаче, че днешните съвремени технологии, ние да по някакъв начин да се обърнем и да се опитаме до някъде да решим тези предизвикателства и проблеми, които има една, така да го наречем, замръзнала книга, да направим малко по-жива, малко по-умна, така да се каже, да може да издаваме. Трябва и някакви въпроси или да ни отговори. Така, като съществуващите проекти, нали, за разлика от които има сега свързани с електронната книга, основно се фокусират върху нейното дигитализиране, да го нарече. Последно време, като примери проекта Атлас и други, които по някакъв начин се опитват да добавят някакви, да го наречем, допълнителни, лингвистични екстри, да ги направят по-възможност да се търси в тях, да се намират по-лесно, да се класифицират. Но класическите проекти, свързани с дигиталните, с електронните книги, са по-скоро ориентирани към по някакъв начин пренасяне на съществуващите хартиени книги като на екран. Така. За разлика от това, нашия проект си поставя за цел да ги направи книгите по-живи, по-интелигентни, по-интерактивни, по-адаптивни и не на последно място по-социални. Това са основните инспирирани и групирани като три основни направления, да кажем, или координати, в които ние изследваме нашето, провеждаме нашите изследвания. Аз ходихме на български, ето многоязичен е семинара, не слагали си. Така, първото направление, това е да издигаме, така да го кажем, социалното направление. Създаването на книги, знаете, каквото и да се прави на днешно време, само човек, такива самотни бегачи, учени или автори, които са самотни, все по-рядко се срещат. Времената са различни. Говорим, че някои изследвания, свързани с вземането на решения, експерти, формално може да се докаже, че няколко глави мислят по-добре от една. Така че от друга страна, като да нарече наистина социално, е това да гледате матч, да четете, да гледате филм и така нататък. И книгата е много по-интересна, когато сте в група, когато може да го обсъдите. Ако трябва, после да побира и по време на
така, неформално и книгата може да се превърне като едно такова, да го наречем, ядро, около което се създава една общност за споделяне на някакви интереси, общуване и другите, наречем, социални дейности. Друго нещо, което е като направление, това е свързано с някакви по-интелигентни средства за ефективно търсене. Книгите са много особени, по-различни от веб-страници, от новините. При категоризация, сравняване, търсене, нали, нещата не работят по съвсем различен начин. Говорили сме и с Диман и така нататък, и той, надявам се, съгласи, когато става дума. Значи книгата е нещо дълго, там нещата са свързани с чувства, сменят с сюжети и традиционното класифициране, сравняване на книги, свързани с ключова дума, не върви. За новините това е ясно. Не става ли дума вътре за Стоичко, за футбол, така, да, това отива спорт. Може би към академични да отиват, но такива класификации и не работят много добре за книгите. Или, там нещата много често са свързани с чувства. Аз ще представя малко от това. Така. И остава, и естествено, така речето, което и до сега говори специално колегата Григорова, свързаното с персонализация, дори на представяне, информацията, и наистина персонализирани препоръки. Така, най-общо архитектурата имате някакво семантично, това съдържание, някакво семантично ниво, най-общо, като имаме и съответните роли на автор, читател и така наречен някакъв като посредник, да го наречем, или този, който подпомага взаимодействието и осигурява средата, в която ще се взаимодейства. Това е така наречения publisher. Това дава основа за създаването на съответните общности от потребители. И накратко, това е текущия, да го наречем, продукт. И долу-горе как изглежда. Като дава възможност за пълно текстово търсене, с естествено използване на технологиите от рода на Solr и на Apache Lucin, с малко семантично разширяване, както подобно на предишния проект, както говори колегата Григор. Има до голяма степен интегрирани възможности за социално съвместно четене, писане на книги и споделяне на коментари. Сега много трудно е да споделяте книги. И бяхме писали, т.е. един колега, една статия на конференция, нещо за споделяне на книги, и веднага получих от някакви американски автори имейл, как така ми ще споделяте книги, ми авторското право. Така че, споделяне по-скоро е на коментари, но на чувствата и нещата около книгата, не самата книга, и свързани възможности с някакъв вид оценяване на рейтинг на книгата, зависимо от това колко хора го четат, какви оценки дават. Не трябва много да се разчита, че хората дават някакъв явен рейтинг, не винаги. Повечето може да се разсъждава по неявното рейтиране. Сега,
Говори се последните години, да го кажем, за така речения семантичен век. И възможност по някакъв начин да се текста, който е примерно на една веб страница, да се вкара в него някакви знания и така да се направят компютрите, че те не само до тях да са някаква последователност от някакви цифри това, а да може компютър едва ли не да разбира за какво съдържание става дума, от своя страна също това да подпомага и потребителя по-ефективно да търси, намира информация в самия текст, да разбира за какво става дума. Така, ние интегрирахме фирмата OntoText и една KIM платформа, която е зад нея седи една огромна база от знания и съответните онтологии, като минавайки през този целият процес, ето горе в дясно се получава някакъв семантичен текст, като в нашия случай, понеже става дума за книги, ние по-скоро се ориентирахме към, да кажем, основно формат около EPUB. Това е нов формат, който, до голяма степен се налага за електронните книги като стандарт. Той позволява, той е един XML формат, който позволява да се структурира книгата, да знае, така да кажем, компютъра, кое е глава, кое е подглава, това е естествено и потребителя да може да го види. Но минавайки в този процес, получаваме някаква такава анотация, която долу-горе в по-ситен размер изглежда така, само че не се вижда много добре, ето в по-едър размер, където всичките тези неща са нотирани от системата автоматично тук, и като идеята е целият този процес да става малко или много полуавтоматично, защото системата не винаги е перфектна, да го кажем, в разпознаването на някои от тези понятия, но тук, примерно това го разпознава като име на компания, ответно като се постави мишката върху този екран, върху съответната маркировка, то показва, примерно, дали това е има, колко спомням, беше някакво политическо име, или даже като локация, не го разбирам, нали, като място. И, примерно, това е име на човек. Освен това е локация вече, всичко това е маркирано и оцветено по различен цвят. Освен, разпознава име Джим, то разпознава и някакви други релации по-дълго. Примерно, че този Джим е болен и си е вкъщи. Значи, това не случайно е маркирано цялото, като така, покаже с мишката върху него, ще получите повече съответната релация, което позволява вече с тези знания и да си правят някакви сериозни разсъждения. И накратко за моделирането на потребителите. Защо се прави това? Казах ли, за да може да бъде информацията по-добре персонализирана и евентуално препоръчени някакви, да речем, интересни ресурси или книги, които или части от книги, които са подходящи за потребителя. Сега, повечето препоръки, които бихте виждали по уебсайтовете, да кажем и Amazon и така нататък, са така речените социално или колаборативно препоръчване. Обикновено как работи? Това системата следи потребителя А, дали какви неща купува или чете или нещо. И гледа друг потребител, който същите неща чете, тични го интересува, нали, какво пише в тези неща. И то казва, тези двамата четат едно и също, дай ако има нещо различно, да им препоръчам.
Тук ние решихме да направим едно така речено препоръчки, базирани на съдържание. Където идеята, имате един сървър някъде, където тази система или всяка друга система, която да го кажем в тази рамка, може да се обръща към нали, тази услуга и да изпраща, примерно, до нали, нашия потребител Иван, чете книгата Хикс и я праща, примерно, това съдържание. Това съдържание съответно бива анализирано от тази услуга, излича се информация за интересите на съответния потребител, примерно ключови думи, като се използват различни услуги. Диман спомена за някои, примерно Open Calais и другите, които могат да изличат някаква семантична информация. Имаме си и наши разработки, в смисъл, които могат да извлекат от какво всъщност се интересува потребителя. Друг въпрос, доколкото знам, даже има някакви европейски закони, които ако някой събира такава информация, нали, за потребителя, те трябва да е явно достъпна, той да може да прочете и да разбере каква информация е събрал съответната услуга, и може би удобно да я редактира. Лелия мама, ако види, че се интересува от това, и да вземе да го изтрие, примерно. Или жена, ако ги беше такава. Така че, и въз основа на тези, как да речем, извлечени явни интереси на потребителя, да се препоръча съответното съдържание. Хубавото на това е, че като дойде, примерно, една нова книга, много бързо може да се извлече, така да се каже, от нея някакви ключови думи, те да се препоръчат от съответните потребители. Докато, примерно, другия модел, който е социалния, обикновено има проблем точно с новите книги, защото не знае, още никой не ги е чел и не знае на кого да ги препоръча. Така. Нали, като всеки потребител може този вече явен модел, нали, който казва, ти се интересуваш от това, това, да си го редактира по съответния начин, ръчно, както се казва. Това долу горе го разгледаме като процеса, как става. Ето. И от неявния модел извит някакви документи, прави се анализ на текста и се изличат някакви термини, които дават нашия явен модел на потребителя, който той може да си го прочете, разписат от термини, да го кажем. Може да е много по-сложен, но да кажем, че поначало е добре. И накрая, понеже проектът е някакъв да го наречем, то се казва рамка или фреймворк, и аз избрах така различни няколко аспекта, които може би ще ви са интересни според мен, по-инновативни и важни. И последното нещо, което искам да разгледам, е анализа на чувства и мнения. Аз споменах в началото, че това е важно за класифицирането, примерно, ако искаме да класифицираме книги по жанрове, мисля, че по ключова дума, дали може да класифицираме, примерно, дали е романтика, дали е дали тези стандартните жанрове, които са в книгата, или фантастика. Или може да няма някакви стандартни ключови думи, които да са в раздела романтика. Сигурно има нещо за романтика, например за фантастика или за нещо друго. Много трудно могат да се отделят такива. Затова някакви такива допълнителни възможности за извличане на мнения, чувства могат да помогнат значително при анализа на книги, както за тяхното класифициране, така и за тяхното препоръчване, значи това го добавяме към стандартните, ако щете, технологии за извличане на ключови думи, онтологии, семантика, плюс това нещо, за да може допълнително да се подпомогне това нещо. Тук е един прототип, който ни позволява дали да се визуализира, защото по-скоро е направено за анализ, да кажем, на ресторанти и мнения. Специално се извлича позитивно, негативно, но това е като
първи прототип същото може да бъде направено и за книги. Сега за книгите ревютът са малко по-дълги тук, нали, по-бързо, просто като по-лесен вариант да се, се използват тези неща. Като, примерно, локациите тук може да се покаже къде е точно съответния ресторант или да кажем мнение за някаква книга, къде има интерес по света, къде се чете. Това са различни също статистики по отношение на, на съответните наблюдения. В заключение опитваме се да направим, нали, книгата по-жива, по-умна. Сега тези неща много добре напасват на някакъв по-добречен обучителен сценарий. Особено, нали, някой термин веднага може да ви каже и име, но според мен и в областта на прозата, да го наречем, художествената литература, също вършат добре. Дори бестселър на всички времена, Библията, според мен, много добре би се паснала в един такъв сценарий, където има много герои, кой на кой син, на кой на баща, с едно такова семантично анотиране, според мен много добре човек би се ориентирал. Е, много от романтичните романи, нали, също имат там, нали, някакви връзки, братовчеди, братовчетки, нали, това нещо би могло да помогне в ориентацията в една такава книга. Така, все още много отворени въпроси, на къде отиват библиотеките, каква е ролята на издател, да го наричем. Точно ще има ли, ще има ли библиотеки, може би това е интересен въпрос, или как ще изглежда, каква ще е тяхната роля, дали ще е по-скоро едно кафене, където хората наистина събират точно за социалния контакт около книгата, може би, или нещо друго. Благодаря ви за вниманието. Благодаря, Иван, мисля, че тази дискусия, да се започнах за преди 5 години, така продължава и набира скорост. Всъщност тогава се представяхме, че книгата започва да се отговаря. Тя става нещо като Digital Space, където се срещат всички участници в процеса, автори, читатели. Сега се срещам за една нова роля, която значи, автор, читател, пъбешер, от къде е, от къде е. Да, тук сме в смисъл, че той може да бъде този модератор на, на тези виртуални общества, които всъщност се оформят около. Той може да поръчва, той може да дава тайните такива разпоредби. Да, аз по-скоро задавам този въпрос, да е ясен. Значи този проект всъщност е финансиран от Националния фонд. Имаме два, бяха опити да седна рамка на програма, но малко не достигна. Някъде по-чертата така. Интересна е темата и катализирахме много хубав интерес и от силни партньори. Такава играча. Трудно, конкурентна е седна рамка на програма. Въпроси към Иван. По-скоро мои коментар, не в конкретно на Иван. Хората все още трудно четат екрана. Така че идеята за смарт, за бързо учене е много хубава. Първо е да бъде малко ориентирана към новите устройства за четене, било то на мобилни и на тази електронна хартия. Така че всичката тази функционалност, която се представя, може да бъде адаптирана и интегрирана към съвременните начини за четене и възприемане на информацията и добри качества на услугата, пък и защо не да се кандидатства за европейски проект с такава идея.
Това сме го мислили всъщност с който е път да се записал тази функционалност с социални мрежи, много може да стигне на базата на традиционния носител. Това сме сега. До голяма степен този въпрос съм съгласен с коментарите на Диман. И наистина, но те толкова бързо се променят и интерфейси. В началото бяха много наречен затворени и трябваше много сериозни хакери да наемем, за да може да ги използвам и да ги правим софтуер за такива устройства, които са мобилните. Но сега вече нещата се отварят да. И може би следваща стъпка на проекта, вече да се фокусираме точно върху този интерфейс. Защото съм участвал при такива проекти и знам какви детайли са важни, за да може да се направи един добър потребителски интерфейс за едно такова малко нещо. Така че... Други въпроси си спичите да говорим. Да, спичите да говорим. Аз спич да да напиша да говоря на може тя и пък тя да говори за какво да ми говори. Да, напълно съм съгласен, може би до някъде. Даже има такива сайтове вече, където се споделя, примерно се някъде читатели, да кажем, може да се седнете и да си четете книга, те ви записват като това е някакво такова социално четене на глас. И това са обикновено често за стари хора, слепи хора. Те отиват на такива сайтове. Може да се дяваме? Изколата. Изколата, да, това е всичко. Не, то може да тръгнете, може да има, примерно, Serious Game, която да бъде зад мен, да не да предпочнете, да четеш, да влезеш като героя, да се дяваме. Аз не слишам, но това е нека да се справим с мечтанията. Подпушим тази дискусия. Добре, благодаря ви, Иван. Добре, разъм.